национална баня в България. Тя е на повече от 350 години. Строена е много отдавна, но за съжаление не действа. Тоест в момента не може да отидем на банята, но мога да ви я покажа на връщане. Княжево как е възникнало? Виждате, че е в подножието на планината. От тук има много известни личности. Една от тях е Паша Христова. Знае ли някой коя е тя? Айде хора да видим, да ви изпитвам ли? Тя е известна. Да, ето, имаме. Певицата на Българска роза. Да, певицата, която е свяла една българска роза. В Княжево е живял известният алпинист Боян Петров. Знаете ли кой е той? Да, знаете. Добре. Зад нас е парчето, от който ще има една паметна плоча, ще ви покажа. От нея е тръгвал всяка една сутрин като тренировка до кулата, нали, обратно, телевизионната кула става въпрос. Правил го е, сега не знам за колко минути, ама със сигурност ние ще го направим сигурно за час и половина, но той го е правил за 35. Така, с какво известен той, освен че е бил алпинист, той е много известен биолог-зоолог и госпожа Антова, между другото, го познава. Той, за съжаление, обаче почина преди 3 или 4 години при изкачването на един от 8000-ниците. В Хималаите има 14 най-високи върха, които са над 8000 метра височина. Това се нарича Хималайска корона. Той успя да качи 10 от тях. Това е досега непостигнато нещо от никой друг българин, така че може да се гордеем, че той е от Княжево. Сега, княжеската вода с какво е полезна? Тя е полезна с това, че е минерална вода и помага при кожни, стомашни проблеми. И в общи линии, сега ще тестваме дали е хубава. Ето ми е канчето. Чакайте да ми дай едно канче насам. Така, моята традиция се това, аз нося канчето винаги като ходим на минерална вода. Сега ще опитаме от княжеската вода, като тя, между другото, за разлика от тази банка, става много по-термална и по-топла. Тази пътека той е тренирал за експедициите си в Хималаите. Тук, понеже пътеката е много стръмна, с много голяма денивелация за кратко време. Какво е денивелация? Наклона? Това означава, че тръгваме примерно от 500 метра тук, горе е около 1200. Да, около 700 метра право нагоре се изкачва, а трасето е, мисля, че 2 или 3 км, не съм много сигурен. Сега тръгваме нагоре. По коя пътека? Пътеката тук е отляво, към скалата на Съвета на Вълчето. Има ли втори чувал? Или някакъв? Решихте, че е куче. Не е куче. Не е куче. Седете го на пода. На земята. Оп, разпадна се. Не е бел. Личкото. Това ще полеко. Това изглежда много яко.
Толкова. Да, ти трябва да преклекнеш. Така, стой тъжни. Намирате се в Княжеската гора, която между другото, както разбрахме, че едно от местата, с които се стига най-лесно до планината, и тук съвсем наблизо на запад, къде е запад, на там между другото, е изоставения лифт. Един от трите функциониращи преди години. От 56 до 86 някъде функционира, в момента не съществува, за съжаление. Като се качите на него, къде се стигал? Познайте къде? Да, на телевизионната пола. Сега започва церемонията по даване на обещание. Искам да пазите тишина, всички да са уважителни, защото това е едно нещо, което е подобно на сватба, кръщене и в общи линии официален празник. Така че, докато се дава обещание, ако ви е много студено, прибирате си ръцете вътре в джобовете, изчаквате си своя ред, облечени сте абсолютно. Ако искате, като идвате на самото обещание, можете да си махнете шапката, шала и ръкавиците и нещо, ако нали. Има някои момичета да сте по-суетни, както желаете. Така, как преминава обещанието? Ще премине по обещанието най-малките ни деца, това са вълчетата. След това ще направим една игра за раздвижване, защото е студено, както виждате. И след това продължаваме с скаутите и накрая, разбира се, венчерите ще дадат своето обещание. Много благодаря на всички деца, които наистина са положили усилия, за да бъдат тук и постоянно така идват на дейности, активни скаути са и наистина заслужават тази връзка. В нашия скаутски клуб има скаутски хор, който между другото в България няма никъде. Пляскаме! Това са децата от Петида и Калина Танкова, моята дъщеря. Това са деца, които са музикални, ако някой от вас пее. Пак ви наблюдавам. Ще ви включа в хора, ако имате желание. Какво учим? Ние учим български прекрасни песни, те знаете няколко френски, защото са френска паралелка. И къде се така изявяваме, предимно е по такива дейности. И гората ще го чуете да плаща мечка. Така, какво са подготвили днес в този тържествен случай? Днес са подготвили да ви изпеят Моя страна, моя България на Емил Димитров. Колко мъка и живя да се върна. Моята хубава страна, майка, татко и сестра да прегърна. Там по тръжното небе чака моето дете да се върна. Моя страна, моя България. Вие, които можете също. Моя любов, моя България. Моя дъга, моя България. При теб превръща вечно любовта. Даже негде по света, неизвестен да умра, ще се върна. Моята хубава страна, и тревата, и тръста да прегърна. Нека стана стръчен свят, нека вятъра познат ме прегърне. Нека родните гора да ме срещнат с песента, щом се върна.
Горда стара планина, до ней Дунава сине, слънце Тракия огрява, над Пирина пламене родина, мила родина. Ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелест, ах, те нямат край, родина, мила родина. Ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелест, ах, те нямат край. Лявата ръка. Това, лявата ръка на знамето. Другата с скаутския знак. Добре, готова ли си за обещанието? Да. Добре, кажи сега обещанието на вълчето. Калинче, кажеш ли на всички тук, докато ти връзвам връзката, какво е да си скаут? За мен ли? За теб, да. Да сме доброволци. Какви хубави думи, браво, Калина. Добре дошла при скаутите. Малко ще беше вдигнат, малко Да изпълнявам дълга си към Бога и Отечеството, винаги да помагам на другите, да спазвам закона на скаута. Обещах. Браво. Обещавам да се старая колкото мога, да обичам Бога и родината си, да спазвам закона на вълчето. Обещах. Браво. Добре дошла при скаутите. Заповядай при другите. Пред частта си и пред всички тук обещавам да изпълнявам дълга си към Бога, Отечеството и семейството си, да помагам на другите и да спазвам закона на вълчето. Обещах. Браво. Честито. Кажи сега, Ангеле, ти как разбираш скаутството? Кое е най-важно за теб в скаутството? Ами, според мен най-доброто в скаутството е да помагаш. Обещавам да се старая колкото мога, да обичам Бога и родината си, да спазвам закона на вълчето. Обещах. Колкото мога, да съм верен на Бога и Отечеството си и да спазвам закона на вълчето. Обещах. Браво. Обещавам да се старая колкото мога, да обичам Бога и Отечеството си, да спазвам закона на вълчето. Обещах. Браво. Габи, ти какво ще запомниш от скаутството? Каква беше любимата дейност, на която ти присъства? Я ми кажи. Хранилките за птичките. Да обичам Бога и родината си, да спазвам закона на вълчето. Обещавам. Пред честа си обещавам, че се трябва според си да изпълнявам дълга си към Бога и Отечеството, да помагам винаги на другите, да спазвам закона на скаута. Обещах. Ние си имахме талисман. Така че аз съм купила два талисмана. Единият талисман е за орлите, единият талисман е за вълчетата. Тъй като вълчетата вече си даваха своето обещание, искам да им подаря официално талисмана, който ще бъде винаги на лагери с вас. Той е споделена играчка. И това ви е скаутският талисман. Ще си го споделяте както напред, назад. Казваш, имаме Боби, давай. Кръстосано!
Митко, даде ми, коя ти беше любимата дейност? Сега кажи сега. Сега ми няма. Може да е Списаревски. На Списаревски. Айде аплодисменти! Той е бил 3 пъти на Списаревски и най-много заслужава. Добре дошъл при скаутите. Пред честта си обещавам, че ще се старая според силите си, да изпълнявам дълга си към Бога и Отечеството, да помагам винаги на другите и да спазвам закона на скаута. Обещах. Браво! Да, добре дошла в най-голямото доброволческо семейство в целия свят. Пред честта си обещавам, че според силите си ще изпълнявам дълга си към Бога и Отечеството, да помагам винаги на другите и да спазвам закона на скаута. Обещах. Пред честта си обещавам да се старая според силите си, да изпълнявам дълга си към Бога и Отечеството, да помагам винаги на другите, да спазвам закона на скаута. Обещах. Това е любимата дейност? На Списаревски. Пред честта си обещавам да се старая според силите си, да изпълнявам дълга си пред Бога и Отечеството, да помагам винаги на другите, да спазвам скаутския закон. Обещах. Браво, бе! Това е любимата дейност на Катя. Пред честта си обещавам, че ще се старая според силите си, да изпълнявам дълга си към Бога и Отечеството, да помагам винаги на другите, да спазвам закона на скаута. Обещах. Браво, браво! Браво, бе, Симо! Честито. Симо, тебе, коя ти е любимата дейност? На Списаревски пак ще воля. Обещавам да се старая според силите си, да изпълнявам дълга си към Бога и Отечеството, да помагам винаги на другите и спазвам закона на скаута. Обещах. Браво! Честито. Дейността, която е любима? На Списаревски. Пред честта си обещавам, че ще се старая според силите си, да спазвам дълга си към Бога и Отечеството, да помагам винаги на другите, да спазвам закона на скаута. Обещах. Браво! Пред честта си обещавам, че ще се старая според силите си, да изпълнявам дълга си към Бога и Отечеството, да помагам винаги на другите, да спазвам закона на скаута. Обещах. Браво! Пред честта си обещавам да помагам винаги на другите и да спазвам скаутския закон. Обещах! Браво! В Витоша. Пред честта си обещавам според силите си да изпълнявам дълга си към Бога и Отечеството, да помагам винаги на другите и да спазвам скаутския закон. Обещах. Първо ще бъде в него, после ще си я размените. Нали, на всяка дейност. Мъничка има, да намерих друг орел, така че ето, заповядайте да облите. Така, супер е. Браво! Покажи ме. Да, разгледайте. Разгледайте се, това ви е вашия талисман. Браво! Вики е толкова доброволец на това училище и е изключително заслужил скаут. Така че аз се радвам да връзвам връзка на хора, които са по-скаути от мен, само да ви кажа. Така че Вики, наистина добре дошла, мила. Ще ни учиш много неща по първа помощ. Коя е любимата дейност, на която си присъствала? Похода на камеля и също първия поход ми с Списаревски. Ръкавици задължително! 6 човека ли сте толкова? Елате по-напред, назад.
Напред, минете, напред. Готови? Едно. Тук не. 2, 3. Добре, браво! Айде, сега си игра. Кой ще бъде отзаде? Кой ще бъде отзаде? Трепката. Отдолу, а следващите отгоре. Като стигне до края, той идва отпред. Печели този отбор, който всичките мине връзкат. Сещате ли? Отдолу! Отгоре! Долу! Отпред! Давай! Отгоре! Отпред, давай! Вики, давай ми гръб. Давай!